На вълните на Радио Македония следите емисията на български език за слушателите в чужбина. Добър вечер, уважаеми слушатели! Православните християни, които се водят според юлианския календар, тази вечер ще посрещнат православната нова година, която започва утре на Василица. Много македонски семейства Василица празнуват като домашна слава, а онези, които носят името на свети Василий Велики, честват именя. По повод православната нова година и празника Обрезание Господно и свети Василий Велики, утре в храмовете на Македонската православна църква ще бъде заслужена светата Василева литургия. Свети Василий Велики е един от тримата най-големи църковни учители от IV век. Роден е бил в Кападокия, завършил училище в Атина. Той бил голям християнски философ, а се прославил и като епископ и защитник на чистотата на православното учение. Свети Василий Велики починал на 14 януари през 379 година. Празнуването обединява паганските обичаи и вярвания на народа. Паленето на Василичарския огън на Сурварската вечер с песни домакините ще благословят годината да бъде здрава, родна и весела. Шестването на Василий